нас е привилегия да работим заедно и заедно с доктор Малко ние поддържаме прекрасни контакти и част от нещата, част от причините да бъде доктор Малко тук са свързани с него. Така че нека да го аплодираме още веднъж и ние продължаваме с темата за прижигание закончи. Сега завършваме обгарянето. Да. Потом продолжим дальше. И след това ще продължим нататък. Все вопросы, которые вы хотите услышать сейчас. Те за вопросы, които искате да чуете. По прижиганию. За обгарянето. Какую температуру начинать? С каква температура да започнем? Я рисую такую схему. Ето сега показвам тази схема. 43 градуса, моя 43 градуса цель. Е моята цел в тялото. Я хочу прижигаться. Искам да се обгарям. Я услышал, что это очень ценно. Чул съм, че това е много ценно. Хочу прижигать. Искам да се обгарям. Я понял, что это помогает. Аз съм разбрал, че това помага при съдови проблеми. Для связок хорошо. За свръзките е добре. Молодость дает. Дава младост. Профилактику рака делает. Дава профилактика на рака. Левкоцитите активизира. Супер. Всичко е супер. С чего начать? С какво да започнем? Вариант 1. Първи вариант 70 градуса. Вариант 2 55 градусов. Втори вариант 55 градуса. На нога бест. На нога бест. Здесь прижигание наступит быстро. При 70 градуса бързо ще стане нагряването, обгарянето. Медленно. А тук ще стане бавно. Ну, например. Например. Я возьму маленький коврик. Аз взема малкия килим. Включу 70 градусов. Включвам 70 градуса. Разденусь. Съблечам се. И лягу на 70 градусов. Лягам на 70 градуса. За сколько времени наступит прижигание? За колко време ще настъпи обгарянето? Быстро. Быстро. 5 секунд. За 5 секунди. Но вы не ложились, потому не знаете. Но понеже не сте лягали, затова не знаете. Ганка се тръгна. Да ушла. А, ми що не казваш? 5 секунд, правильно? За 5 секунди, така ли? Да. Раз, два, три, четыре, пять. Усещаш ли го така? Да. И още как? 5 секунди лягаш и... След 5 секунди... На 55 градусов. На 55 градуса. Минут через 10. След 10 минути. Медленно. Бавно става. Здесь быстро. А тука бързо. Вопрос. Вопрос. Если у меня больное сердце. Ако аз имам болно сърце. Аритмия. Аритмия. Гипертония. Хипертония, висококръвно. Какой вариант лучше? Этот. Кой вариант е по-добър? Този или този? 70 или 55? 70 или 55? 55. 55. Вы как украинский парламент. А, бе, ну просто като парламент тука. 70. А, 65. Быстро, быстро там. Ударно. Защо бързо и защо ударно? Вариант правильный, вот сега, правилният вариант е този, бързо. Но кажете ми защо. Пока, а, нагрузка сердце. Пока сердце еще... Весь секрет заключается в одном слове. Целият секрет се включва в едно. Когда медленно, когато е бавно, человек успевает перегреться. Човек може да се прегрее. Много получава. Прегрява. Получава дълго време, голямо количество топлина, по-дълго. Это много тепла. Ето тази голяма топлина. Для сердечника опасно. За сърдечно-съдовите проблеми на хората е опасна. За хората с сърдечно-съдови. 70 градуса? Не е опасно. Не е опасно. Опасно перегревание. Опасно е прегряването. Потому что когда много тепла получите. Защото когато получавате много топлина, тогава сърце начинае. Тогава започва да машинката да се обажда. Потому принцип первый. Затова първи принцип. Стирай это все. Изтръгвам всичко това. Я хочу прижигаться. Аз искам да се загрявам.
се обгарям. Но имам болно сърце. Или операции на голове и сердце были. Или операция на главата или на сърцето имало. Или гипертония. Или хипертония. Или аритмия. Или аритмия. Или сърдечна недостатъчност. Или сърдечна недостатъчност. Как мне прижигаться? Как да се обгарям? Первое. Номер едно. Начинай с температуры 70. Първо, започвам с температура 70 градуса. Большинство посетителей? Большинството посетители? Дальше этого принципа не идут. Повече от този принцип не отиват. Я даже приезжаю, рассказываю. Даже аз когато разказвам? Они слушают. Те слушат. 70? И казват 70? Остави. Ти какво е, защо? Непорядък. Нещо не се наред. Я приезжаю, например, через год. Идвам след една година. И этот посетитель уже купил себе что-то. Той човек вече се е купил нещо вкъщи. Ну, например, большой ковер. Например, големия килим. И приходит ко мне на консультацию. Идва при мен на консултация. Говорит, доктор, у меня большой ковер. И казва, год. Докторе, имам вече цяла година този голям килим. А гипертония никуда не делась. А хипертонията никъде не си отишла. Ковер плохой. Той толкова лош той килим. Говорю, я не возражаю. Казвам, да, аз не възразявам. Скажите, как вы пользуетесь? И само искам да ви попитам, как го ползвате? И как? Сплю на 40 градусов. Спя на 40 градуса. Утром 10 минут прижигаю ноги. Сутрин за 10 минут си нагрявам краката, защото не е опасно. Вечером. Вечер. Еще раз прижигаю ноги. Още веднъж за 10 минут. И потом сплю на 40 градусов. И след това спя на 40 градуса. Я говорю, да. И аз казвам да. И това всичко ли? Да, все. Това е всичко. Продайте ковер. Казвам направо го продай той ковер. Вам он пользы не принесет. По никакъв начин няма да я донесе полза. Почему? Що? Потому что он не хочет делать прижигание. Защото този човек не иска да прави обгаряне. Вопрос не в ковре. Проблема не е в килима. А вопрос в том, как вы делаете прижигание. Проблема е в това, как правите обгарянето. Принцип первый. Принцип първи. Начинайте с 70 градуса. Започнете с 70 градуса. Потому что у тебя средние температуры. Защото средните температури 55, 60. Они самые вредные. Те са най-вредни. При гипертонии. За хипертония. Говоря за хора с високо кръвно. При гипертонии лучше или уже 40. При хипертония по-добре или 40 или 70. Разговор ведем как 70 применять. Сега, водим разговора за това. Ако вие имате хипертония, как да използвате 70 градуса? Принцип втори. Принцип втори. 150 часа. Принцип втори. Принципа за 150 часа. Что это такое? Какво е това пък нещо? Это время в медицине называется кумулятивное. Това е кумулативно време. Накопить. Да натрупаме. Кумуляция, накопить. Акумулация. Да натрупаме. Тоест, аз трябва да натрупам обгаряне, за да действа то. Например, прижигаю ноги, обгарям краката, и в это время польза есть и ногам, и в това време има полза и за краката, и за сърцето. Но в ногах ефект наступает быстро. Но в краката ефектът идва по-бързо. А в сърцето не бързо. Вот для сердца надо где-то 150 часов. За сърцето трябва около 150 часа. Само сърце я прижечь не смогу. Няма да успея да обгоря самото сърце. То се е дълбоко в тялото. Но когда я буду прижигать все, что угодно. Но когато обгарям всичко, което мога, това ще принася полза на сърцето. Но чак след 150 часа. Например. Хожу в салон. Отивам в салона. За день могу прижигаться полчаса. Половин час максимум мога да направя обгаряне за ден. 150 часов когда я накоплю? Кога ще направя 150 часа? 300 процедури. Где-то за год. Да, примерно за цяла година. Выходные. Почивни дни. Год. Една година. Год. Если я 10 минут в день прижигания делаю. Ако правя обгаряне 10 минут дневно. За месяц 5 часов. За месяц 5 часа. За год 60 часов. За година 60 часа. 150 часов за 2,5 года. След 2 години и половина. Послушайте внимательно. Сега, чуйте внимательно. Я начал делать прижигание. Аз съм започнал да правя обгаряне. Со своей скоростью. С една определена скорост. Болезнь.
болестта, развивается со своей скоростью. Тя пак се развива със своя скорост. Смогу ли я догнать эту болезнь? Ще мога ли да догоня тази болест? От того, с какой скоростью я буду делать прижигание. Зависи от това с каква скорост аз ще правя обгарянето. Тут простая физика. Това е просто една физика или математика. Кто быстрее, тот и выиграл. Който е по-бърз, той печели. Но ситуация такая. Сега въпросът е в това, че 150 часов. 150 часа. Человеку с больным сердцем. Човека с болно сърце. Накопить быстро трудно. Е трудно да ги натрупа бързо. Надо не перегреваться. Не трябва да се прегрява. Поэтому есть третий и четвертый принцип. Затова има трети и четвърти принцип. Принцип третий. Принцип трети. В течение дня. През деня. Маленькими промежутками. С малки почивки. Прижигаем. Обгаряме. 2 минуты. 2 минуты. 10 минут. 10 минут. 5 минут. 5 минут. 3 минуты. 3 минуты. 15 минут. 15. Много раз в день. Многократно през деня. Как, например? По какъв начин? Встал утром. Сутринта ставаш. Прижег стопы. Обгаряш стъпалата. Сел завтракать. Седнал се да закусваш. Ягодицы и поясницу. Обгаряш тук бедрата и пояса. Пришел, седалището и пояса. Пришел с работы. Отиваш на работа. Спину прижег. Гърба обгаряш. Вечером живот прижег. Вечерта стомаха. Перед сном суставы. Преди сън ставите. Если я пользуюсь вот таком режиме. И ако ползвам такъв режим постоянно. Я могу в день делать 2-3 часа прижигания. Аз мога да направя 2-3 часа в ден обгаряне. Така че 150 часа. Я имею за 2 месяца. За 2 месяца, 2 и нещо. Тогава я точно перегоняю болезнь. Тогава със сигурност аз изпреварвам болестта. И просто выгонять. Започвам да я прогонвам. Потому что у меня достаточный режим прижигания. Защото имам достатъчен режим на обгаряне. Скорость или достатъчно добра скорост, интензивност на възстановяване. Еще один принцип есть. И още един принцип. Удалить от головы и ног. По да отдалечим от главата и от краката. От головы и сердца. И сърцето. К ногам. Да отдалечим от главата и сърцето към краката. Хуже всего на перегревание. Най-лошото прегряване. Реагират голова и сърце. Най-лошо на прегряването реагират главата и сърцето. Надо удалить все подальше. Затова трябва да отдалечим това прегряване от главата и от сърцето. После инфаркта. След инфаркт. Прижигание вообще. Обгарянето въобще. Можно делать через полгода. Може да се прави след половин година. А стопы можно прижигать через полгода. А на стъпалата след месец и половина. Потому что безопасно. Защото е безопасно за стъпалата. Далеко. Те са по-далеч от сърцето. И от главата. И от головы. По этой теме вопросы. Има ли въпроси по тази тема? Прижигание. Да, обгарянето. Кроме турмания и кавьор, може ли с нефритовый масажер, с остальные уреди и средства много без? Можно ли другими прижигать, да? Через другие приборы, кроме кавьор. Кроме кавьор. Беру роллы. Взем ролките. 40 минут. 40 минут. На температуре 70. На температура 70 градуса. Например, с высоким давлением. Например, с высоко налягане кръвно. Но лежать может давление подняться. Но когато лежи човек, може дори да се покачи малко кръвното налягане. И за 40 минут можешь перегреться. За 40 минут можешь да прегрееш. Но тут есть ручной режим. Но има ръчен режим. Можно ролом управлять. Можешь да управляваш ролките. Ставлю 70. Ставам 70 градуса. И меня при гипертонии. И при хипертония. Интересуют почечные сегменты. Мен ме интересува сегмента за бъбреците. 10-11. 10-11. Меня интересует второй сегмент. Интересуваме втори сегмент. Сердечный. Сърдечния. И меня интересует шея. И ме интересува шията. Потому что через нее кровоток идет в голове. Защото чрез нея кровотока идва в главата. Тут и дело, мне надо сделать прижигание в трех местах. Така че всъщност аз трябва да направя на три места обгаряне. 2 минути здесь. 2 минути тук. 2 минути здесь. 2 минути тук. 2 минути здесь. И 2 минути ето тук. Итого 6 минут. Това прави 6 минути. Я не перегрелся. Няма да прегрея за 6 минути. Обгаряне вече съм направил. И не просто прижигание. И не просто обгаряне. Я прижег нужные сегменты. Аз съм обгорил нужните сегменти. Я так могу повторить.
Така, мога да повторя това упражнение в кавички 5 пъти през деня. Это третий принцип. Това е третия принцип. Я делю прижигание на маленькие порции. Разбирате ли? Разделяме обгарянето на малки порции. Само роли можна използвати для прижигания. И така че ролките ние ги използваме. Но? Той каза, а как это бывает с большой ковер? Большой ковер. Как прижигание используете? Но вы можете на 5 минут ложиться на него. За 5 минут лягаш на 70 градуса на големия килим. Спиной. На гръб. Через 2 часа животом. След 2 часа на корем. Через 2 часа посидеть на него. След 2 часа просто да посидиш на него. Потом на ночь ложиться на 45 градусов. А пък след това през нощта лягаш на 45. При положение, че имаш високо кръвно. Дня... Это при высокое давление, да? Да, при высоком давлении. Това е само при високо кръвно, разбирате ли? В другите случаи може по-дълго време и по-високи. За сърдечно-съсудисти заболевания. Да, мы говорим о всех этих болячках. Да, ето за всички тези тежки заболявания, които са високо кръвно, защо всички тези... Идея в чем? Идея в чем? Идеята в какво е, да. Ночью температура 45. През нощта температурата е 45, през деня само 70. Но короткими промежутками. Но на кратки отрязъци. Через какие-то 2-3 месяца. След 2-3 месеца. Вы мерите давление. Вие се мерите налягането. А его нету. А вече го няма. То есть оно нормальное. То есть вече е нормално. 130 на 80. 130, 120 на 80. Не надо. И вече нямате нужда от таблетки. И на сърце разсасывается. И вече всичко в сърцето е наред. Аритмия куда-то делась. Аритмията някъде сте загубили. И я стою как доктор. И аз стоя като доктор. И не понимаю. И въобще нищо не мога да разбера. А оказывается все просто. А се оказва, че всичко е много просто. Много без. Второе сърце. Бюмат. За... Для ребенок. Какая температура? На ковре. На килима ли? Да, на ковре. Можно 70. За детето може дори 70. Можно 60. Може 60. Сколько время? Дети легко приучают. Даже децата по-лесно се научават. Очень легко приучают. Дети до года. До една година. У них несовершенная терморегуляция. Имат несовершенна терморегулация. Там где-то 45-50, не больше. 45-50, не повече. Това е до една година. Начинает активно передвигаться. А когато вече почна да се движи детето. Бывает на улице. Ходи на улицата. Раздеты, одеты. И са съблечени, облечени. Любая температура. Всякаква температура, до 70. Ну, детей не обдуришь тоже. Няма да заблудиш децата. Сказал, надо спать на высокой температуре. Ако каже, че трябва да спиш на висока температура, спят, те спят. Ну, зима приближается. Защото ето сега едва зимата. Надо сделать профилактику. Трябва да им правиш профилактика. Имунитет, чтобы хороший был. За да имаш добър имунитет. При големия килим лежането по корем на 70 градуса... Большой ковер. А, когда лежишься при 70 градусов, это не является ли се вредно для сердца? А я только что рассказал. Только что казах. Да все. Вредным является перегревание. Вредно се явява прегряването. Много тепла. Прекомерно много температура. А вот ионы и магнитное поле... А, ионите и магнитното поле, да, мы немного говорили, които има в турманията керамика, они крайне полезны для сердца. Те са изключително полезны за сърцето. Может об этом... Да, лучше, да. Немножко поговорим. Да, да. Така. Давайте об этом поговорим. Закончим. А, сейчас сердце, говорим за това. За сърцето. Кое? Да, той го каза преди малко. Да, момент. Сега ще говорим за ионите. Турманиева керамика. А турманиева керамика. Ще говорим. Той го обясни, вие не го разбрахте. Ще кажем. Интересная мысль о керамике. Много интересни мисли за керамиката. Слушайте внимательно. Мое личное мнение. Моето лично мнение за турманиевата керамика. За изобретение вот этого сплава. За изобретението на тази сплав. На турманиева керамика. Я бы дал Нобелевскую премию. Аз бих дал Нобелова награда. Гениально. Просто гениално. Просто гениально. Наистина. В чем гениальность? Сега, в какво е гениалността? Ну, например. Например. Когда течет кровь. Когато тече кръвта. Для того, чтобы она была жидкой. За да бъде тя течна. Ей нужны ионы.
Необходими са и иони. Отрицателные. Отрицателни. Тогда клетки крови не слепают. Тогава клетките на кръвта не се слепват. Когда электрические заряды двигаются? Когато се движат електрическите заряди? Образуется магнитное поле. Образува се магнитно поле. От этих двух факторов? От тези два фактора? Зависит жидкостное состояние крови. Насколько? Зависи в колко е течна кръвта. Когда кров густая? Когато кръвта е гъста? Это риск тромбоза. Това е риск, увеличен риск от тромбоза. Ни один препарат. Нито един препарат. Не возвращает человеку ионы и магнитное поле. Няма да възвърне на човека ионизацията и магнитното поле. Даже известный аспирин. Даже известный аспирин. Который применяют для разрежения крови. Който го приемат за разреждане на кръвта. Кров не разрежает. Не разрежда кръвта. Это игра слов. Това е игра на думи. Вот когда кров прилипает к стенке. Ето когато кръвта прилепва към стените. Есть такая реакция. Има такава реакция. Склеивание. Залепване. Вот эту реакцию аспирин убирает. Аспирина просто отнема тази реакция. А кров жидкой не делает. Но не прави кръвта по-течна. Во как. Разбирате ли? Когда кров жидкой становится? Кога кръвта става по-течна? Когда вы ходите, дышите воздухом. Когато излизате и дишате специален чист въздух навън. Море, при морето. В парке, в парка, в горах, в горите, в планините. Вы берете оттуда ионы. Вземате от тук иони. А от земли берете магнитное поле. А от земята вземате магнитно поле. Эти два фактора. Тези два фактора. Это как незаменимые витамины. Това са като незаменими витамини. Человек без них долго не может быть здрав. Човек не може да бъде здрав без тях дълго време. В частности, кров не может хорошо течь. И в частност кръвта не може добре да тече. Нервная система. Нервната система. Вся работает как провода. Всичката работи като проводници. Импульс идет только потому, что есть разница заряда. Импулса тече, протичат само заради разликата в заряда. И есть магнитное поле. И също има магнитно поле. Вы знаете, например, когда буря, атмосферный фронт приближается. Когато наближава атмосферен фронт. То человек с нервной системой. Человек, който има проблеми с нервната система. Но и плохо переживает. Доста трудно преживява, така ли? Человек с сердцем плохо переживает. И човек преживява лошо със сърцето. И суставы крутят. И още и ставите там го въртят. Все это связано с магнитным полем. Всичко е свързано с магнитното поле. Потому что в сердце. Защото в сърцето. Есть проводящая система. Има проводна система. Которая заставляет сердце сокращаться. Която заставя сърцето да се съкращава. И тоже нужны ионы. На тази система също са и нужни иони. Нужно магнитное поле. И също е нужно магнитно поле. Но это только кое-что нарисовал. Тук нарисувах само някои основни неща. Если ионов и магнитного поля мало. Ако са малко ионите и магнитното поле. Все эти структуры будут страдать. Всички тези структури ще страдат. Кръвта, сърцето. И человек нервната система, свой дефицит, а човек възстановява своя дефицит ионов и магнитного поля. От ионите на иони и магнитно поле. Там, где есть хороший воздух. Там, където има добър въздух. И земля. И на земята магнитното поле. Если вы живете в городе большом. Ако живеете в голям град. На высоких этажах. На високите етажи. Вдали от моря. Далеч от морето. Не ходите по земле. Не ходите по земята. Работаете в офисе. Работаете в офис. Или в школе. Или в училище с децата. У вас дефицит точно есть. Вие със сигурност имате дефицит. И на иони. Работать нормально не будет. И нервната ви система няма да работи нормално. Хормоналната система работать нормально не будет. Хормоналната система няма да работи нормално. Хорошее не будет. Кръвта няма да бъде добра. Сердце работать хорошо не будет. Сърцето няма да работи добре. Это описал в 70-е годы Накагава, японец. Ето, това Накагава, японец, е описал още 70-те години на миналия 20 век. Что делали в Нугабест? Какво правиха в Нугабест? Взяли единственный в природе элемент турмалин. Взеха единствения в природата елемент турмалин. Он уникальный. Той уникален. Другого нет. Друг такъв няма. В чем его уникальность? В какво е неговата уникалност? Вот его заряд ноль. Неговия заряд е нула. Но когда подогреет турмалин. Но когато загрееш турмалина. Или надавит на него. Или когато го притискаш. Он становится двояко поляризован. Той става двустранно поляризиран.
Сумарный заряд 0. Суммарный заряд остава 0. Есть два полюса. Но има вече два полюса. Если во времени его нагревание и давление будет меняться, ако се променя нагряването и на натиска, будет меняться и эквивалент, ну, полярность. Да, променя се потенциала, да, в полярността. А изменяющееся во времени электрическое поле, а променливото во времето електрическо поле, всегда порождает магнитное. Това вече ражда, поражда магнитно поле. Вот это магнитное поле. Но това магнитно поле, оно по своей индукции, силе, но по своята сила индукция, това магнитно поле, как у земли, е такова, както в земята, такое же, как у человека. И също каквото е в човешкия организъм, в човека. Очень сильные магнитные поля. Сильные магнитные полета подавляют человека. Те просто подтискают человека. Маленькие магнитные поля. Малките не действуют никак. Практически не действуют. Человеку нужно вот только такое, как у него. На человека нужен точно такой потенциал, точно такая индукция, каковто се среща тук. То есть, ние имаме два варианта. Или я вечером 2 часа гуляю по земле. Или аз вечер 2 часа обикалям по земята. А у меня реально нету 2 часов вечера. А аз реально 2 часа нещо ги нямам. Нету. Нямам такова време. И остается второй вариант. И другия втори вариант. Я сплю на турмане керамика. Аз спя на турманията керамика. Третия вариант я еще не нашел. Третия вариант все още няма открыт, аз не съм го открыл. Затова аз пя на турмания керамика. Работоспособность увеличилась, но в 2 раза точно. Минимум 2 раза, 2 пъти, това увеличава работоспособността. Вече претоварване, стрес, натоварване. Нет такой проблем. Няма вече такива проблеми. А 5 лет назад. А при 5 години. Я шел с дежурства домой. Аз от дежурства се прибирах. Надо было сутки, чтобы прийти в себя. Трябваше ми едно денонощие да дойда на себя си. Сейчас я смотрю на себя. Сега гледам към себя си. Думаю, как хорошо за турмани керамику, слава Богу. И казвам, ей, слава Богу за тая турмани керамика. Откуда заряжается воздух? Откъде се зарежда въздуха? Лежит турмани керамика. Лежите на турмани керамика. А как воздух заряжается? А как се зарежда въздуха? Просто воздух трется. Просто воздуха се трие. По поверхности. В поверхности. И заряжается. И се зарежда. Например, кислород. Кислорода, например. Теряет один плюс. Губи один позитрон. Становится отрицательным. Става отрицателен. Углекислый газ. Углеродный двуокис. Таким же образом становится положительным. Става положителен. Все гениально просто. Всичко е гениално просто. Так, как в природе. Точно така, както е в природата. И с моря дует. Бриза духа от към морето. На берег налетает. Към брега. Трется. Трие се, завихря се. И се образуват иони. Все так, как на турмане керамика. Също както на турманевата керамика. А человеку полезны именно эти два газа. А за човека са полезни тези два газа. И они должны быть обязательно заряженными. И те задължително трябва да бъдат заредени. Например, положительно заряженный углекислый газ. Положително заряденият въглероден двуокис. Ослабляет сосуды. Освобождава, прави по... освобождава съдовете. Разхлабва. Укрепляет сосудистую стенку. В същото време укрепва стената на кръвоносния съд. Отрицательный кислород. Отрицателният кислород. Разжижает кровь. Разрежда кръвта. Снижает сахар крови. Снижава захарта на кръвта. Мобилизирует нервную. Мобилизира нервната система. Положительные заряды успокаивают. Положителните заряди успокояват. То есть нам нужен всегда баланс. То есть на нас не нужен винаги баланс. Я наблюдал за тысячами людей. Я сам наблюдал 1000 человека. Хиляди человека. На большой ковер турмания. Когато лягат на големия килим турмания. Начинают им пользоваться много. И започват много да го ползват. Спят на нем. Спят на него. Нервная система как бы берет себе отпуск. Нервната система все равно, че се взема отпуск. Если человек вот такой по жизни. Ако човек е такъв... Он начинает спать на ковре. Той е почвал да спи на ковре. Идва и казва, докторе. Я не могу выспаться. Не мога се наспа. И мне постоянно хочется спать. И постоянно ми се иска да спя. Говорю, дай отпуск своей нервной системе. И казвам му, дай си отпуск на нервната система. Ты ее обделял. Ты себя претоварвал. Или наоборот. Или обратно. Человек такой медлительный. А пък обратното. Човек е бил такъв бавен. Започва да спи на турманията керамика. Говорит,
И след това казва. Заснуть вообще. Той казва, аз въобще не мога да заспя. И ночью работать хочешь. Даже ми се иска, и през нощта да работя. Ну хорошо, наконец-то в твоей жизни наступила. Най-накрая в твоя живот е дошел такъв хубав момент. Нервная система. Нервната система. Удивительно устроена. Удивително е устроена. Приходит баланс. Идва баланс. И какое-то время вам надо... И по някое време... Себе право... Трябва да се дадете право... Възстановите этот баланс, нервная. Да възстановите този баланс. То же самое происходит с гормональной системой. Също нещо е с хормоналната система. У нас на Украине... При нас в Украине... Уже целая ассоциация... Имаме цяла асоциация... Молодых семей... На младите семейства... Которые не имели детей... Които не са имали деца... Потом начали спать на турмане керамика... Започнаха да спят на турманева керамика... Получились дети... И вече имат деца... А, и тука... Много такива хора... Да... Вие знаете също, че в България, включително в нашия салон, имаме такива случаи, нали? Също знаете. Да, да, да. Журналистка така е учена на телевидение, здесь репортажи делала. Потому что гормональная система. Защо? Защото хормоналната система. Она там глубоко. Тя е там дълбоко. Спрятана от всех. Скътана от всички. И нет таких лекарств, которые бы на нее действовали. И няма такива лекарства, които да действат на нея. А вот турмания керамика. Ето, турманията керамика. Просто приводит в гармонию состояние всего человека. Просто привежда в хармония състоянието на човека. И вот такие получаются интересные факты. И получаются такива интересные факты. Еще один факт и белый император. И още един факт и правим почивка. И еще одну презентацию сделаем. След това ще имаме още една презентация. Если у вас хватит терпения. Ако все още имате търпение. Что интересного происходит на турмане керамика? Какво интересно се случва на турманевата керамика? Кожа. Кожата. Ну не только с кожей, но на коже это очень видно. Ну на кожата, не само с кожата, но там е много видно. Есть ткани, которые быстро делятся. Има тъкани, които бързо се делят. Кожа, например. Кожата, например. Она быстро слущивается. Тя бързо се изсушава. И растет. И съответно расте. Что им надо для того, чтобы она хорошо росла? Какво е нужно на кожата, за да расте добре? Кровоток хороший. Кровоток. А для отделяющихся клеток? А за отделяющиеся клетки? Ионы и магнитное поле. Ионы на магнитное поле. На турманевой керамике. На турманевата керамика. Мы увидели на Украине. Ние сме виждали в Украина. Оздоравливаются любые заболевания кожи. Оздравяват всякакви кожени заболявания. Псориазис. Екзема. Екземи. Витилиго. Витилиго. Гнойнички. Гнойни. Акне. Акне. Любые. Всякакви. Мы не даем таблетку коже. Ние не даваме таблетка на кожата. Мы даем тепло. Даваме и топлина. Иони. Кръвоток, иони. И магнитное поле. И магнитно поле. Кожа възстанавливается быстрее. Кожата се възстановява по-бързо. Чем болезнь развивается. Отколкото болестта се развива. И люди выздоравливают. И хората оздравяват. Круто. Много яко. Благодарим ви. Така че, нека да дадем възможност на доктор Малко да продължи с това. Много интересни неща ще станат дума за диабета, за главата. Така че, нека да го аплодираме. И темата за захарния диабет ще разгледаме сега. И пока мы ее рассмотрим. И докато я разглеждаме. Мы посмотрим еще несколько тем. Ще разгледаме още няколко теми. Сама по себе болезнь сахарный диабет. Сам по себе си захарния диабет. Считается неизлечимой. Се счита за неизлечим. Медицина ее лечить не умеет. Медицината не умее да го лекува. Я пришел читать лекции в салон 4 года назад. Започнах да изнасям презентации при 4 години в салона. И мне буквально за 3 месяца. И буквално за 3 месяца. Человек 10 пришли и показали документы, что у них не стало сахарного диабета. Повече от 10 человека дойдоха при мен и ми казаха и ми показаха с документи, че вече нямат захарен диабет. Сначала я думал, что это просто от хороших эмоций в салоне. В началото си мислех, че това е просто от хубавите емоции в салона. А потом, когда их стало все больше и больше и больше. А после, когда станаха повече и повече. Думаешь, надо искать идти. Си казах край, вече трябва почна да търся. За 4 эти года. За тези 4 години. Наблюдаю. Когато наблюдавам тези процеси, мы увидели, ну, тысячи случаев излечения диабета. Ние видяхме хиляди случаи на излекуване от диабет. В некоторых городах. В някои градове. В Украине. В Украина. При мэрии открылись такие социальные, как бы, се откиха такива социални организации. Где закупали Нугабест?
където купуваха ногабес. Специально для диабетиков. Специално за диабетиците. Потому что вот то, что есть ногабес. Защото това, че има ногабес. Практически все помогает при диабете. Всичко помага за диабет. Очень хорошо. Много добре. Хотя диабет не лечится. Макар и диабета да е не лечим. В ногабес лечится. В ногабес той се лекува. Вопрос как? Въпросът е как? Начнем с самого начала. Започваме от самото начало. До начала еще один момент. Всъщност, преди началото имаме още един момент. Когда мы читаем презентацию диабета. Когато правим презентации за диабета. Нужна ли она только тем, кто болеет диабетом или всем? Нужно ли е това, което се прави за диабета само на диабетиците или за всички? За всех. Почему? За всех. Защо за всички? Потому что многие люди не знают, что они болеют. Но я бы по-другому ответил. А сега ще отговоря по друг начин. Возьмем человека, который уже заболел диабетом. Да вземем един човек, който вече е заболял диабет. Вот в этом году. Ето тази година е заболял. И спросите у него. И го попитайте. Пять лет назад он преди 5 години той е бил здрав. Собирался он диабетом заболеть? Подготвил ли се да заболее от диабет? Не. Никто. Нито един човек не се подготвя да боледува от диабет. Но некоторые заболевают. Но някои заболяват. У меня вопрос. Сега имам въпрос. Вот ходит молодой человек. Върви един млад човек. Не болеет диабет. Не боледува от диабет. Надо ли ему что-то делать, чтобы и не заболеть диабетом? Трябва ли да му направим нещо, за да не заболее? Профилактика. Слово профилактика хорошее. Това е добро, думаю, профилактика. А что за ним? Правильное пищение. А что за ним стоит? Да няма стрес, да има во-во-во-во. А, это сега, значит, да. То есть, ну все-таки вы да, можете нечто так за стрес да няма, храня неправильно. Потому что такое мышление. Это този тип мислене. Оно принесет очень большую прибыль вам и вашим детям. Такова тип мислене ще донесе голяма печалба на вас и на вашите деца. Обично. Обикновено. Люди начинают думать о болезни. Хората започват да мислят за болестта. Когато она появилась. Когато тя вече се е появила. И тогда бывает поздно. А тогава вече е късно. Поэтому лучше научиться. Затова е най-добре да се научат. Делать что-то. Да направят нещо. Что поможет не заболеть диабет. Което да им помогне да не заболеят от диабет. А если уже есть диабет? Ако вече има диабет? То же самое надо уметь делать. Също трябва да умеят да се справят. Что из себя представляет диабет? Сега, какво сам по себе се представлява диабета? Вы сказали, это больная поджелудочная железа. Или где диабет живет? Казахте, че това е болна за стомашна жлеза. Къде живее диабета? Панкреас. Панкреас. Изтощена панкреасна жлеза. Изтощена. Перегружена панкреасна жлеза. Хорошо, давайте я вам немножко уточню. Сега да ви уточня малко. Поджелудочная железа. За стомашната жлеза. Вырабатывает инсулин. Изработва инсулин. И в этом отношении она подчиняется голове. Всъщност, панкреаса се подчинява на главата. Голова решает. Главата решава. Сколько инсулина надо. Колко инсулин е нужен. А железа уже производит. А жлезата вече го произвежда. Панкреас уже производит. Панкреаса вече го произвежда. То есть диабет по большому счету. Тоест, диабета в крайна сметка живет в голове. Живее в главата. А реализуется в поджелудочной. А се реализира в панкреаса. Я добавлю третье. Трето. Осложняется диабет в сосудах. Осложнява се диабета в кръвоносните съдове. Большинство осложнение диабета в сосудах. Повече от всичко осложнение от диабета имаме в съдовете. Сладка кръв. Делает кров густой. Става гъста кръвта. И потом уже присоединяется атеросклероз. И вече идва и атеросклерозата се включва. Прежде всего те органы, где много очень капилляров. Страдат най-вече тези органи, където има множество капиляри. Глаз. Очи. Почки. Бъбръци. И сосуди. И кръвоносни съдове. При диабета. При диабета. Потому в ногабес мы предлагаем именно такую. Затова в ногабес ние предлагаме такава схема. Чтобы выздоравливать от диабета. За да оздравеем от диабета. Или не болеть диабет. И за да не боледуваме от диабет. Надо знать, что сделать в голове. Трябва да знаем какво да направи главата. Поджелудочной железе. Панкреаса. И сосудам.
и съдовете кръвоносните. Если диабетик хочет выздоравливать, ако диабетика иска да оздравее, в Нугабес мы видим только вот такую схему. В Нугабес ние виждаме точно такава схема. Начну с того, о чем мы только что беседовали. Започвам с това, за което току-що говорихме. Когда диабетик мне рассказывает, когато диабетика ми разказва, что он применяет Нугабес, че той използва Нугабес, но не применяет прижигание, но не използва обгаряне, я говорю, не выздоровеешь. Аз му казвам, няма да оздравееш. Потому что прижигание, защото обгарянето, нужно для профилактики, е нужно за профилактика, осложнений в сосудах, на осложнение на сосудовете, нужно самой железе, то е нужен на самата железа и на главата. Без прижигания от диабета, без обгаряне няма да се оздравее от диабета. А сосудах мы разобрались. За съдовете се разбрахме, кръвоносните, трябва да ги обгаряме, и ионизация, плюс ионизация и магнитно поле. На турмания керамика. На турманията керамика. Первое, что бы я сразу советовал диабетикам. Първото, което съветвам веднага диабетиците, купувайте турманиев ковер, килим и спете на него. Пока у остальном разберетесь. Докато разберете всичко останало. Второе, что бы я советовал. Второто, което съветвам. Изучайте прижигание. Изучавайте обгарянето. И третий номер. Вот то, что сейчас расскажем. Е това, което сега ще ви разкажем. Поднимаюсь выше, к железе. Вече се качваме по-нагоре към железата. Поджелудочная железа. За стомашната железа. Плохо вырабатывает инсулин. Изработва лошо инсулин. Можем ли мы на это как-то повлиять? Можем ли да повлияем на това? Через мозг. Ну, пока не берем мозг. Нет. Добре, все още не сме стигнали до мозъка. Фокусираме сме тук. Сода бикарбонат. Сода бикарбонат. Панкреаса. Значит, трябва да бъде здраво. Електрическа стимуляция. Електрическа стимулация. Так, еще. Така. Внешен проектор. Германия. Анекдот. Германия. Сега, един анекдот. Один анекдот рассказывай, хорошо? Готовы ли сте? Вот смотрите, анекдот. Ну, не совсем анекдот, но анекдот. На поджелудочной железе завелась киста. Появилась она на застомашной железе киста. Киста. Опасно? Опасно ли? Риск. Да. Риск. Ва человеку сделали УЗИ. Направили ультразвуков исследование на человека. Там выявили кисту. И там се появили, видяли кистата. Излиза човека от доктора. С заключением изследования. С заключенията и изследванията. О чем он думает? За какво се мисли той? О чем? За кистата. За кисту. За кистата. Порезать. Об операции. Опухоль. Об опухоли. Мисли се за тумора, за операцията. И край. И край. И все. И край, да. Край. Да. Тополите. Да. Кладбище. За гробища се мисли, така ли? Слушайте анекдот. А сега чуйте анекдота. Человек. Човека. Я вот смоделировал. Ето, моделирах ви тук. Как и вы. Както и вие. Приучен разговаривать. Той е приучен да разговаря. На языке диагнозов и болезней. На языка на диагнозите и болестите. Чей это язык? Чей это язык? Доктор. Докторский. На докторите. За кого доктор придумал этот язык? За кого доктор измислил тот язык? Чтобы общаться между собой. За да общество между себе си. Между и, себе си. И заставить вас говорить на этом языке. И да ви заставят вас да говорите на тот язык. Пока вы говорите на этом языке. Докато говорите на тот язык. Умнее всегда доктор. По-умен винаги е доктора. А кто глупее? А кой е по-глупав? Пациента. Вам тяжело сказать, что мы глупее. Малко ви е трудно да кажете, ние сме глупавите. Поймите правильно. Разберете правильно. Вы взрослые люди. Вие сте възрастни хора. Серьезные вещи. Аз сериозни неща ви говоря. Пока вы говорите языком доктора, докато говорите языка на доктора, вы всегда будете глупее. Винаги ще бъдете по-глупави. И никогда не выпутаетесь от доктора. И никога няма да се отървете от докторите. Понимаете меня? Разберете ли?
У меня осталось немного времени. Малко време имам още. Я вам дам один пример. Сега ще ви дам един пример. С поджелудочной железой. С застомашната железа. Как думать и говорить не языком доктора? Как да мислим и говорим по язык, различен от лекарски язык? А языком выгоды и здоровья. На языка на изгодата и здравето. Вот вы видите поджелудочную железу. Это виждате тук железата. И кисту. И кистата. Знаете, что вы не видите? Знаете ли, какво не виждате? Вы смотрите на поджелудочную железу. Вие гледате на железата за стомашната. И вы ее не видите. И всъщност не я виждате. Вы все мне рассказали за кисту. Всичко ми разказахте за кистата. Как будто поджелудочной железы нет. Все равно, че я няма железата. А знаете, что ей надо для здоровья? А знаете ли, какво ей трябва на нея, за да бъде здрава? Вы сейчас удивитесь. Сега ще се удивите. Первое, что ей надо. Първото нещо. Кровоток. Кровоток. Железа – это нормальный орган. Железата – това е един нормален орган. И ей нужен кровоток. Нужен е кровоток. Бывает так, что воспаление поджелудочной железы. Имаме възпаление на застомашната железа. Переходит в хроническую форму. Преминава в хронична форма. И потом развивается вторичный диабет. И след това се развива вторичен диабет. Второй тип. Вторичен диабет – втори тип. Если бы в это время. Ако в това време. Был хороший кровоток. Е имало добър кровоток. Панкреатит бы не развивался. Панкреатита нямаше да се развива. Диабета бы не было. И диабет нямаше да има. Можем ли мы улучшить кровоток железы многобед? Може ли да повишим кровотока, да подобрим кровотока в многобед? Проектор. Миостимулятор, да. Миостимулатора веднъж. Проектором. Проектора. Прижигать и пригревать. Да обгаряме и да нагряваме. Массаж. Массаж. Улучшает кровоток. Ще се подобри ли кровотока? Да. Разбира се. Если причина диабета. Ако е причината в диабета? Был плохой кровоток. Ако причината беше лошия кровоток? Вы можете выздороветь за месяц. Ще можете да оздравеете за месец. Многие за месяц и выздоравливают. Много човек, много хора оздравяват за месец. Потому что человеку прицепили диагноз. Защото сложили сумму на диагноза на человека. И он ходит с этим диагнозом. И той ходит с таз диагноза. У меня диабет. А, симам диабет. Ну так и шо? Не, ну ты же знаешь, диабет. И какво? И той, е как, какво бе, диабет бе, ей. От това не се оздравява. От диабета? От диабета? Не может быть. И как? И пошел дальше. И продължава. А, някой му каза, а бе, можеш да оздравеш? А, как бе, аз имам диагноза. Не, не, не може да оздравея. И продължава. Он привязался к диагнозу. Той вече е вързан за диагнозата, разбирате ли? Вързан за диагноза. Опитайте се, обясните, че ще се подобри кръвотока. Че това е началото на излекуването на диабета. Що второе надо поджелудочной железе? Номер две. Какво трябва за панкреаса, за стомашната железа? Избавиться от застоя. Да се избави от задържането. Поджелудочная железа вырабатывает сок пищеварительный. Изработва сок, който е за храносмилането. За, да. Номер едно. Обгаряне, миостимулация и масаж на корема. Что еще поджелудочная железа? Тоест, поне три неща имаме. Още какво би помогнало на панкреаса? Три. За стомашната железа. Номер три. Хорошие нервы. Добрите нерви. А чем она хуже? Защо тя е в по-лошо състояние? Ей тоже нужны нервы. На нея също и трябват нерви. Если стрес. Ако стреса владеет головой. Владее главата. То взаимоотношение между головой. То взаимоотношението между главата и панкреаса се нарушава. А когда мы стимулируем эти нервы прижигание. А когато ние стимулираме тези нерви с обгаряне, то поджелудочная железа получает хороший импульс. Тогава железата получава добър импулс. Хотя врач это знаете как называет? А макар че доктора знаете ли как нарича това? Так как вы сказали. Както вие казахте. Истощилась. Истощила се. А кто у нее спрашивал? А кой я питал железата? Истощилась или еще нет? Дали се истощила или още не? Разбирате ли? Доктор я казал, тя се истощила и вие сте вързани вече. Вървиш и казваш, ами тя се истощила. Абе може да се оправи. Абе, как се оправи? Мене ми каза, че няма да се оправи. Кой с ней диалог проводил? Кой е провел диалог с вашия панкреас? Кто знает ее способности? Кой знае нейната способност? А давайте попробуем дать кровоток. А сега дайте да пробуем, да дадем добър кровоток. Попробуем нерви улучшить. Добре нерви да има там. И посмотрим, насколько она и да видим какво ще се случи. Дали ще работи добре.
Вот как происходит Нугабест. Ето какво прави Нугабест. Мы отвязались от мнения доктора. Всъщност вече сме се отвързали от мнението на докторите. Подражаем природе. И подражаваме на природата. Четвертое, что нужно железе. Четвърто, което е нужно за панкреаса. Имунитет. Имунитет. Бывает, что в железе развивается воспаление. Сега, имаме възпаление в жлезата. Воспаление. Панкреаса, да. Има такова. Има такива случаи по различни причини. Факт вот в чем. В какво е факта? Чтобы вовремя избавиться. За да може да се избавим на време от това възпаление. Чтобы възпаление не перешло в хроническую форму. За да не премине в хронична форма. Нужен хороший иммунитет. Трябва добър имунитет. Где его взять? Откъде да го вземем? Имунитет в позвоночнике. Имунитета се ражда в гръбначния стълб. Здесь его роддом. Това е родилния дом. Нугабес помогает ему там рожда. Нугабес помага ли му там да се ражда? Да. Прогревание. Загряваме. Живот? Стомаха. Является кладбищем иммунитета. Стомаха е гробището за имунитета. Он на 70% там погибает. 70% от имунитета загива в стомаха. Защото най-голяма мръсотия има в стомаха. Потому когда мы делаем масаж. Така че когато правим масаж на стомаха, когда мы улучшаем кровоток, когато подобряваме кръвотока в стомаха, мы улучшаем состояние вообще всех органов. Ние подобряваме състоянието въобще на всички органи. И икономисваме своя имунитет. Запазваме го. Това са 4 неща, които са важни за панкреаса, за стомашната жлеза. Хората, които оздравяват от диабет, всички са правили масаж, загряване, обгаряне на панкреаса. Сега, продължаваме по-нагоре. Глава. А вот ей что нужно? Какво е нужно на главата? Давайте я с вас посмеюсь. Айде малко се посмея с вас. Хорошо? Да, ама ви няма да се смеете. Или вы обижаете? Или се обиждате? Не. У вас у всех одна голова. Във всички вас вие имате само по една глава. У кого есть запасная? Кой има запасна глава? Нет. Никой. Насколько важна ваша голова? Доколко е важна вашата глава? Головный компьютер. Головный компьютер. Ах. Ооо. Вопрос третий. А че много е важно? Когда вы начинаете о ней думать? Вопрос номер три. Кога започвате да мислите за главата си? Когда заболят? Когато заболе. Класика. Такава важна, че се сещаш за нея. Начинаю, когда заболел. Почваш да мислиш за нея вече когато е заболяла, когато те боле. Где логика? Къде е логиката? Нету логика. Няма логика. В голове? В главата. Очень много всего важного. Има много важни неща. Вот задали вопрос. Зададоха ми тук въпрос. Страдают глаза. Страдат очите ми. Катаракта. Катаракта. Глаукома. Страдает память. Страда паметта. Болезнь Альцгеймера есть. Алцхаймер. Атеросклероз. Атеросклероза. Головокружение. Паркинсон. Шум в ушах. Световърте, шум в ушите. И еще назовете много болезней. И може да назовете още много болести. Головная боль. Болки в главата. Инсульт. Инсульт. Все находится в голове. Всичко това се намира в главата. И люди начинают об этом думать. И хората започват да мислят за това. Когда болезнь появилась. Когато се появила болестта. Это нелогично. Това не е логично. Кроме того. Освен това, я задам вам вопрос. Аз ще ви задам въпрос. Тот же самый, что поджелудочной железе. Същия въпрос за панкреаса. Что нужно голове, чтобы она была здорова? Какво е нужно за главата, за да бъде здрава? Кръвоток. Кръв, кръвоток. Ну, видишь, люди с ДЦП знают даже. Все, кръв, еще что? Кръв. А еще что? Релаксация, медитация, например. Релаксация. Кислород. Да. Кислород. Кислород? Ну мы уже с вами договорились, что не просто кислород, а ионы. Ионизация, да. Ионизированный кислород. Не только один кислород, а и въглероден двуокис. Отново ионизиран обаче. Да. Нали, има для значение. Релаксации за релаксацията нужен CO2 с плюсом. Е нужен въглероден двуокис с положителен знак. Для активизации за активизация нужен кислород с минус. Е нужен кислород с минус. Вот так.
Ето това е. Магнитно поле е нужно за главата, т.е. и за нервната система. Има множество нерви. И отдих, почивка. Почивка. Въпрос задай вам. Задавам ви въпрос. Для здоровья головы. За здравето на главата. Какое время важнее? Какво време е по-важно? День или ночь? Деня или нощта? Ночь. Ночь? Ночь възстановление. Опять плохой вопрос вам задаю. Пак ложь вопрос сам задал. А что вы ночью в голове своей делаете? А какво правите нощем с главата си? Ничего. Ничто не правите. А? Очень важная голова. Много е важна главата. Когда о ней думаем? Кога мислям за нея? Болит. Когато заболи. Очень важно е нощное время. Много е важно нощно време. А какво правим нощта? Нищо. Слушайте, у нас на Украине все так, как и у вас. Всичко при нас е също като при вас. Какие же ответы на эти вопросы? Същите отговори на тези въпроси. Что придумали корейцы? Какво измислиха корейците? Но это уже культура Востока. Това е вече източна култура. У нас такой культуры тоже не было. Не, тук просто нямахме такава култура. У нас особенно Советский Союз насадил культуру такую. При нас особенно там в Советский Союз беше насадена такава культура. Саня. Это награда за труд. Това е награда за труда. Ты поработай. Ты се поработи. А потом мы тебе дадим поспать. А после ни ще дадем да поспиш. А в жизни все наоборот. А в живота всичко е обратно. От того, как ты спишь. От това как ти спиш. Зависит твоя способность трудиться. Зависи способността ти да работиш. Так или нет? Така ли? И эту культуру к нам с востока привезли. А тази култура вече ни я донесоха от изток. Едва сега по-късно. Кое-что есть для здоровья головы. Има доста неща в нога без за здравето на главата. Коротко. Накратко. Вы мне помогайте. Помагайте ми. Вот хочу, чтобы голова была здоровая. Искам главата да бъде здрава. Нужен хороший кровоток. Трябва да имам добър кровоток. 4 артерии несут кров в голове. Четвърте артерии носят кръв към главата. Две вот такие вертебрали. Две такива, по колко процента? Они через позвоночник. 10. Две по 10, 20%. Да, 20%. Да. Ну что делать? Ну хорошо. Не, продолжайте, продолжайте. Така, двете са тук. И две сонные. И две сонни артерии. Эти сдавливают. Примерно, ето тук имаме. Что у Нугабес помогает им жить? Проблемы с тези две. Какво им помага в Нугабес да продолжат да живеят? Массаж. Массаж на шейния отдел. На шейния отдел. И проектор. Възглавничка. И възглавничката. Проектор помогает жить вот этим артериям. Проектора помага да живеят качествено сънните артерии. Айте, тук ключицата и тук. Когато ги обгаряме, когда мы спим на турманевом ковре. Когато спим на турманевия килим. Мы восполняем дефицит ионов и магнитного поля. Ние изпълваме или добавяме дефицита от иони и магнитно поле. Еще на турманевой керамике. И също на турманевата керамика. Надо расслаблять мышцы. Трябва да разхлабим мишците, мускулите. Мускулите на шията, на плещите и на поясния отдел. Чтобы кръвоток был хорош. За да може да има добър кръвоток. И уже последнее. И накрая. Когда берешь проектор в руки. Когато вземеш проектора в ръка. То, например, глазам можно дать пользу, да? Можеш да приложиш към очите. Греем глаза. Нагряваме очите. И кръвоток улучшается. И кръвотока също се подобрява. Сначала нашел кръвоток улучшился от шеи. Но в началото се е подобрил кръвотока от шията. Если кръвоток плохой, защото ако кръвотока в главата е лош, дори ако нагрявате очите, не факт, що они будут выздоравливать. Това не означава, че ще оздравят. Кръв должна хорошо течь по этим артериям. Първо, кръвта трябва да тече добре по тези четири артерии. А болезни Паркинсон. За Паркинсон. Никто не знает, откуда она берется. Никой не знает, откуда се появява. Но знаем два факта. У людей, которые заболели болезнью Паркинсона. За хора, които заболяват от Паркинсон. У всех шея плохая. Всичките имат лошо состояние на шията. У всех атеросклероз в голове. И всички имат атеросклероза в главата. В
Поэтому, если вы сможете избавиться от атеросклероза, затова, ако може да се избавите от атеросклерозата, нугабест, это прижигание. А в нугабест това означава обгаряне. Если вы сможете избавиться от остеохондроза, ако може да се избавите от остеохондроза в шийния отдел, массаж, правите масаж, обгаряне, сон на гавре, сън на килима и възглавница Турманиева, вие ще се избавите от болестта на Паркинсон. И еще раз на диабете. И още веднъж за диабета. Голова, главата, поджелудочная железа, панкреаса и сосуды. И кръвоносните съдове. Три рецепта. Три рецепта. И сахарного диабета нет. И три неща и захарния диабет го няма. Во втором типе. Во втория тип. Второй тип диабета. Второй тип диабет. У нас выздоравливают все, кто этого захотел. Всеки един, който е поискал, е оздравял при нас. Но, конечно, бывает очень тяжелый, уже осложненный диабет. Разбира се, има някакъв супер тежък, осложнен диабет. Там нужно время и усердие. Там трябва повече време и повече усърдие. При первом типе диабета, при първият тип диабет, который генетически предрасположен, който е генетически предрасположен, избавиться от него невозможно. И ако е невъзможно да се избавим, но възможно уменьшить его ефект. Тяжест. Но е възможно да намалим ефекта от него, тежестта му. Инсулина на протичане. Да се намали инсулинотерапията, да дойде в нужната норма глюкозата в кръвта и реалната профилактика е в ръцете ви с тези уреди. Не знаю как вам. Не знаю как е при вас. А меня нугабест вставляет. А на мене нугабест просто ми действа страхотно. Но я смотрю, вот сколько людей могут здесь выздоравливать. Аз виждам колко много хора могат тук да оздравеят. Ни один академик этим не похвастается. Нито един академик не може да се похвали с това. Так? Така ли? Ваше знание. Вашите знания должно стать у вас на вооружение. Трябва да са вашето оръжие. Да ги ползвате. Нугабест – огромный потенциал. Защото нугабест – това са уреди с огромен потенциал. Но некоторые вещи надо делать. Но някои неща трябва да се правят по правилния начин. Да се научат. Задайте вопросы. Зачем мне перегрузка с магнитное поле? Как? Там. Нет опасности перегрузка магнитное поле. Магнитотерапия. Научите някои неща, задавайте вопросы. Один вопрос задали, да? Да. Питахме тука. Да, той каза. Значи, обяснявали. Знаете, друг път сме обяснявали тук в презентации, че няма опасност от предозиране с турманевата керамика. Да спиш, да го ползваш 24 часа, няма предозиране. Сега ще обясним защо. Человек. Още веднъж. Ето го човека. Получает магнитное поле. Което получава магнитно поле. И използует его. И го използва. Для обмена веществ. За обмяна на веществата. У человека нет человека няма хранилище, куда бы он его сложил. Склад, където да го сложи. Поэтому, когда я лежу на турмане, затова, когато аз лежа на турманевия килим, я беру магнитного поля ровно сколько. Аз вземам магнитно поле точно колко. Сколько мне не хватает. Колкото не ми достига. Когда я взял, когато аз съм го взел, остальное мне некуда засовывать. Другото няма къде да го скрия, да го прира. Потому передозировки за това, по этой причине не может. Предозиране няма. По тази причина. У меня, у нас ребенок 6 месяца. Беременность или ребенок? Не, ребенок. Внук. Что? На 6 месяца. Так. Что вопрос? Ами колко може да лежи? То е същото. То е същото. И пред детето няма склад. Няма как да предозира. 45 градусов. 45 градуса, казахме, до една година детето. Колкото искате. Един е нож. На ваши маленькие вопросы. Бехтерев. Бехтерев зададаха въпроси. Да, Бехтерев. Един по един. Много въпроси има. Не, не, само да мога да питам. Да. Аз махнах диабета. У него нет уже диабет. Без хапчета. Той се е махнал диабета с нугабет, без хапчета. Не, както и да е. Добре. Махнах диабета. Сега нямам диабет. Не, така. Може ли след време пак да имам диабет? Може ли чрез време опять появиться диабет тип 2? Зависи дали ползваш уредите на нугабест. Как будете жить? Как ще живеете? Будете ли вы, ну, себя оздоравливать? Ще се грижите ли за здравето си уредите, които имате тук нугабест? Выздоровите от диабета. Може да оздравее. Он скажет, я здоров. И след това си каже, аз съм здрав. И жить как захочет. И ще се живее както си искам. Ну, вопрос, как... Разбирате ли?
Това е въпрос на отношение. Затова казваме, тези, които имат вкъщи, килим, оборудване, масажор и така нататък, трябва да се ползва редовно, за да може не само в момента да сте здрави, но това е профилактика, която е за цял живот. Разбирате ли? Ние преди малко говорихме. Може ли да се предозира с магнитно поле? Не може. Следващия въпрос. Значи, той е в тая насока. А може ли да се запасим? Ами, можеш ли да се нахраниш днеска за две седмици напред? Разбирате ли? При глаукома само, при глаукома нет. Сколько време е в днешния проектор на глаза? Если у вас нет глаукомы. Ако нямате глаукома, научите. Если нет катаракта. И акото нямате изкуствена леща. Если не было слоения сетчатки операции. И не сте имали скоро операция. То проектор можно прикладывать сколько вы захотите. Можно го слагаш колкото си искаш. Когда он не светит. Когато не свети обаче. Для глаз это неплохо. Не е лошо за очите. Любой орган в вашем организме. Всеки орган в вашия организъм. Хочет иметь хорошее кровотечение. Иска да има добро кръвообращение. Любой. Всеки орган. Много кровообращения быть не может. Няма как да бъде прекомерно много кръвообращението. Благодарен вам премного. Много-много ви благодаря. Така. С това приключваме тази презентация. Още на наши аплодисменти. Благодаря, Николай. Благодарим.